За един месец ученик попада за трети път под карантина като контактно лице, макар вече да е прекарал коронавирус. Родителите му са бесни. Според тях това е абсурд. Властите отговарят, такъв е законът. Историята след малко по света и у нас започва. Здравният министър увери, че държавата се справя с контрола на заразата и се похвали с броя излекувани. Медици твърдят, че заразените с коронавирус у нас са 3-4 пъти повече от официално регистрираните. Аз съм в тези случаи, които са в основата на айсберга на заболеваемостта. Регистрираните случаи са над водната част. След излекуването си премиерът Борисов отново на инспекция в Пирогов, където ще бъдат открити още 400 легла за коронавирус, и после с джипа на магистрала Европа, която води към Сърбия. Който е здрав, отива да работи. Работата носи свобода, работата носи удоволствие, работата носи живот. Лекари в Стара Загора спасиха живота на бебе, родено в петия месец, с тегло едва 480 грама. Китай изпрати хора на дъното на Марианската падина. Какво откриха там? Добър вечер, това е по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Здравният министър увери, че държавата се справя с контрола на разпространението на заразата и отбеляза, че броят на излекуваните трайно се повишава. Разпуска се координационният център в столицата, който разпределяше линейките към свободните болнични легла. Как ще се осъществява координацията от тук нататък и още новини от брифинга в Министерския съвет. Сега от Майя Димитрова. Здравей! Здравейте! Няколко добри новини съобщи щабът. Днес за първа седмица процентът на положителните тестове показва известно задържане или най-малкото движение към плато. Дали това ще бъде устойчива тенденция, предстои да разберем. Увеличен е броят на излекуваните, както и вие казахте, които отчитаме последните дни, но това се обяснява и с по-високият брой заразени в началото на есента. Остро нагоре обаче все още се движат кривите на заболеваемостта и на смъртността. На второ място сме на Балканският полуостров и по двата показателя. Повече акценти в репортажа. Опитът за реорганизация на здравната система за сега е успешен, отбелязаха от щаба. От два дни натискът върху болниците осезаемо бил намалял. Например, в Пирогов са преминали в пъти по-малко пациенти в сравнение с миналия ден. Отвориха се много още отделения в София, което позволи да се преразпредели потока от пациенти. На национално ниво са заети 40% от леглата за неосложнени пациенти и 23% от интензивните легла. В определени области обаче ситуацията клони към критична. Благоевград, Габрово, Перник, Разград, Търговище и Шумен. Мерките, които се взеха до настоящия момент, показват, че ние успяваме да се справяме успешно с контрола върху коронавирусната инфекция на територията на страната. Един от измерителите за това как се справяме е нивото на смъртността. България е на седмо място от 30 държави в Европейския съюз. Тепърво обаче се очаква повишение, тъй като броят на новите случаи скочи последната седмица. На 100 000 души заразените у нас надминават 518. Тук обаче не са отчетени положителните антигенни тестове. България като страна с от най-меките мерки, защото това е факт, успява да задържи заболяемост и смъртност около средната за Европа. Разбира се, че още по-добре сме в дъното, но и тези показатели, които съдържат вече трета седмица, са достатъчно показатели, че системата се справя. Прекратява се дейността на координационния център в столицата, който разпределяше свободните болнични легла и насочваше линейките. Само преди дни здравният министър обяви, че всеки момент ще е готова електронна система, която да показва в реално време кои легла са незаети. Два месеца центърът работи без такава система и това силно затрудняваше екипите, както ви показахме в наш репортаж.
Координацията вече ще се извършва от кол-центъра на спешната помощ. За целта обаче сме раздали на всички големи лечебни заведения с висок капацитет на леглата разкрит, специални радиостанции. Когато линейка тръгва или се насочва от адрес към това лечебно заведение, се осъществява бърза връзка по тази радиостанция. Има достатъчно количество от всички необходими медикаменти в болниците и в аптеките, според здравния министър. Той отново повтори, че до липсата на лекарства се стига заради презапасяване. Но всички ги изкупиха, защото в социалните мрежи се разпространяват терапии, рецепти, лекарства. Не се презапасявайте с лекарства. Не купувайте антибиотици от аптеките. Не се самолекувайте. Това е изключително вредно за вас и за вашето здраве. От другата седмица в столицата се очаква да има 3000 легла за тежки случаи и 400 за интензивни пациенти. Данните за последното денонощие показват 3945 нови случаи на заразени с вируса при направени близо 11 000 проби. Това означава, че процентът на положителните тестове е над 36. Благодаря, Майя Димитрова, с новините от оперативния щаб срещу коронавируса. Да, това са официалните данни. Според неофициалните обаче, заразените с коронавирус у нас са 3-4 пъти повече от официално регистрираните. Това твърдят медици. Това е така, защото извън статистиката остават всички с положителен резултат от бързите антигенни тестове, както и хората, които имат симптоми, но не са се изследвали. Те не подлежат и на задължителна изолация, а също и на контрол от здравните власти. Вижте. Цветелина е с два отрицателни PCR теста, платени от работодатели. Била в контакт с колега, който се оказал положителен. Дни след втория негативен резултат, Цветелина получава силно главоболие и вдига температура. Главоболието беше ужасно. От слепоочие до слепоочие, през челото, все едно някой ти е сложил железен обръч и непрекъснато го затяга. Жената веднага се самоизолирала и започнала симптоматично лечение. Рези са задължени само положително тестуваните да ги проследяват. В случая всичко беше на моя отговорност. Не се е тествала, защото нямала финансова възможност, а фургонът пред столична болница, който посетила миналия уикенд, още не работел. Аз съм в тези случаи, които са в основата на айсберга на заболеваемостта. Регистрираните случаи са над водната част. Според мен поне заразените са между 3 и 4 пъти повече, отколкото тези, които са регистрирани. Извън статистиката попадат и Десислава и съпруга ти. И разбрах, че съм носител на коронавирус, след като мъжът ми загуби обоняние, няколко дена след това загубих и аз обоняние. Грипна епидемия няма. И почти всеки пациент, който проявява симптоми на остро респираторно заболяване, ако бъде тестван, ще се окаже, че той е с коронавирусна инфекция. Би следвало държавата да покрива тези неща, защото са прекалено скъпи тези тестове и не всеки човек би могъл да си го позволи. Безплатни антигенни тестове се правят в фургони пред държавните болници и в част от столичните поликлиники. Позитивният резултат от тях обаче все още не дава основание на здравните власти да изолират заразения. Този тест може да служи за ориентиране на личния лекар за започването на терапията. Разбира се, няма проблем да се направи и PCR тест. Като се въведе по-масовия, по-бързия тест, ще има повече случаи. Системата ще се натовари повече, но ние ще ги знаем и ще можем да ги карантинираме. Според здравния министър и сега личният лекар може да издаде болничен за 14 дни на пациент с позитивен антигенен тест. И сега към един абсурден случай, който може да засегне всеки един от нас. Ученик в 7-ми клас вече за трети път е под карантина. Най-впечатляващото е, че момчето вече е преболедувало COVID и дни по-късно му се налага пак да влезе в карантина, този път заради заразен с ученик. От РЗИ обясниха, че такава е заповедта на Здравното министерство. Министърът го потвърди. Синът на Бояна е на 13 години, учи в 7-ми клас. За трети път в рамките на месец е под карантина.
Първият път беше заради сестра си, след това заради себе си, защото той се разболя. След това се върна на училище за 2 дни и след това пак го поставиха под карантина заради болен съученик, което според мен е някакво чиновническо безумие, защото никой не се интересува как това дете ще изкара 30 дни затворено в къщи. На днешния брифинг на Националния оперативен щаб попитахме за куриозния случай. Министърът отговори лаконично. Заболяла, излекувал се, връща се в училище, минава 2 дни и отново е под карантина заради съученик, който е положителен. Категорично такава е заповедта и така трябва да бъде спазвана. Според Бояна, Министерството на здравеопазването трябва да преосмисли заповедта си и деца, които вече са изкарали вируса, да не бъдат поставени отново под карантина. В противен случай, рискът да останат затворени по домовете си цяла година е голям. Според разпорежданията, детето е подадено като контактно от директора на училището, в което учи, и карантината важи за целия клас без изключения. Трябва институциите да започнат да мислят за тези деца като за личности, а не да ги слагат в анблок целия клас и да го карантинират на куп, защото така им е по-лесно. Синът на Бояна от днес така или иначе трябваше да мине на онлайн обучение. С тази разлика, че сега е затворник вкъщи и РЗИ го проверява на адреса. На момчето му предстои външно оценяване, но заради карантината вече близо месец той не може да ходи и на частни уроци. Директорът на Александровска болница, професор Борис Богов, все още не е приел оставките на началника на клиниката по нефрология и трансплантации, професор Емил Паскалев, и тези на екипа му. Професор Богов е категоричен, че ще се възползва от законовия 7-дневен срок, за да вземе това решение. До колективната оставка се стигна след решението за преместване на клиниката по нефрология и трансплантации. Цанка Николова следи темата. Здравей! Къде в крайна сметка ще бъдат лекувани трансплантираните пациенти? Те имат нужда от особена грижа. Добър вечер. Крайното решение все пак е клиниката по нефрология и трансплантации да бъде преместена заедно с пациентите в клиниката по нефрология. Днес директорът на болницата заяви, че пациентите ще бъдат обслужвани от екипа именно на тази клиника, тъй като екипът на професор Паскалев е подал оставка. Според професор Богов, екипът на клиниката по нефрология е толкова добре подготвен, колкото и екипът на професор Паскалев. Коментар от страна на професор Паскалев до момента все още нямаме. А пациенти се притесняват, че след преместването за тях ще се грижат хора, които нямат необходимия опит и подготовка. Вижте още в репортажа. Абдикация от пациентите. Така директорът на Александровска болница определи подадената оставка на професор Емил Паскалев. Безотговорно поведение, безотговорно отношение, това е акт не на лекар, който не говоря за Хипократова клетва, но човек с претенции, че обича пациентите си и се е грижил цял живот за тях, да ги изостави в един такъв момент. Вчера за БНТ професор Паскалев заяви, че мотивите за оставката му са лични. Днес не успяхме да се свържем с него за коментар. Въпреки споровете, преместване на клиниката така или иначе ще има. А директорът на лечебното заведение е категоричен, че след това трансплантираните пациенти ще бъдат добре обслужвани. Ангажимент на клиниката по нефрология е от другата седмица всеки един да бъде прозванен по телефона, да се уговори среща по тяхна възможност, когато желаят да дойдат, няма да бъдат изоставени в нито един момент. Доцент Ангел Кунчев определи ситуацията като детински спор и мерене на сили. Няма да има пациент, който да не бъде обслужван. Но няма нужда от всичко това, което отварва и самите колеги. Естествено, че тези пребазирания са временни. Естествено, че дай Боже, ако направят всичко е точно, всичко ще се върне на местата си и ще продължи да работи. Сега обаче пациентите се притесняват, че за тях ще се грижат хора, които нямат достатъчно опит и подготовка, за да следят лечението им. Ние сме доста рискови с оглед на имуносупресията, която взимаме. Имунната система ни е слаба и при допир с някой с вирус или нещо друго, за нас това може да бъде фатално. Това, което се случва, не е нормално. Тази държава на 99% от
хората, които сме трансплантирани, не ни е помогнала изобщо. Ние сами сме се оправили, сами сме търсили средства. Дори се чудя дали си заслужава да водя поредната битка срещу здравната система или по-добре да вложа всички мои усилия, аз знам, че мога, и да напусна държавата с трети ми деца. Да, аз мога да отида да работя в Германия като сестра. Заради преместването на клиниката, утре бъбречно трансплантирани ще протестират пред Здравното министерство. Хората са категорични, че така застават зад една обща кауза – достъп до адекватна грижа. В момента 45% от учениците у нас учат онлайн, по данни на просветния министър Красимир Вълчев. Най-много са в София, Варна, Пловдив, Бургас, Благоевград, Шумен и Руси. След двете седмици дистанционно обучение започва редуване на учениците в училище до Коледа. Приоритет за присъствено обучение обаче ще имат 7, 8 и 12 клас заради матурите и ученето на езици. 40% от българските ученици учат онлайн заради решения на областните щабове и още 5% в резултат на предложения на самите училища. Има обаче и 1300 училища от общо 2400, които не са се сблъсквали с коронавируса изобщо, каза министър Вълчев. Той не е съгласен до края на учебната година да има само дистанционно обучение, каквито мнения на учители има. Министерството не обмисля такъв вариант, търсят се локални решения. Не може да оставим децата за 4, 5 или 8 месеца в къщи. Това ще има пагубно въздействие по отношение на тяхната ангажираност с учени, физическата им активност, по отношение на психиката. Затова след като минат двете седмици онлайн, се предлага да започне редуване на учениците в училище до Коледа. Вече има и примерни графици как да става това. Повече присъствено в училище ще са 7, 8 и 12 клас заради предстоящите изпити. За по-малките ученици се предвижда предимно да са в клас. Обмисля се още всеки учител в неговия клас да може да вземе решение за носене на маски от учениците. Факт е, че учебният процес е непълноценен. Не толкова ефективен, да ни кажа, почти невъзможен, когато се носят маски, но ако това е по-малкото зло, ако това дава увереност на учителите, следващата седмица ще говорим с хора от системата, с социалните партньори и ще излезем с решение. Лично аз смятам, че е трудно малките деца да се накарат от първи до четвърти клас да бъдат с маски. Учителите, това, което ние в последното писмо, което всъщност препоръчахме, да използват максимално маски. Шлемовете да бъдат допълнение към маските. Маските да са медицински, със съответната защита. И сега отделните училища могат да решат да се носят маски в клас, припомнят от Министерството. COVID-19 затвори химиотерапията в онкологичния център в Русе. Пациенти на диспансера сигнализираха по света и у нас, че не са допуснати за процедурите си и не са наясно кога и как те ще могат да продължат. От лечебното заведение казва, че причината са установени пациенти с коронавирусна инфекция и наложената дезинфекция на отделението. Къде ще се лекуват хората? Въпрос към Андрей Кючуков. Здравей! Здравейте! Онкоболни и техните близки изразиха още опасения, че медицинският ресурс се насочва предимно за лечение на COVID-19 за сметка на животоспасяващите процедури, които са необходими на тях. От онкоцентъра обаче коментираха, че въпреки повсеместния недостиг на медицински сестри и лекари, са направили необходимия график, който да осигури необходимите грижи за всички. Най-добрата новина е, че все пак отделението, в което различни химиотерапии преминават около 300 души на седмица, отваря врати още утре. Вижте повече в следващия репортаж. Зрител на БНТ подаде сигнал, че негов близък, отишъл за химиотерапия в онкоцентъра в Русе, днес е бил върнат. Обяснението – налага се дезинфекция заради установен случай на COVID-19. Рака е един от най-страшните бичове, така да го кажа, на днешно време. Не считам, че има място за каквото и да било отлагане, преместване, заместване на каквито и да било лечения в този случай. Има притеснения още, че част от лекарите обслужват и COVID-отделението на онкоцентъра, въпреки че той е в друга сграда. Считам, че е нерационално този вид застрашение и с изключително падал имунитет на организма хора да бъдат обслужвани от доктори, които в конкретния случай са пренасочени и за даване на дежурство в COVID-отделение.
От лечебното заведение заявиха, че не медицински персонал, а заразени пациенти са били причината за временното затваряне на отделението. Пациентите, които беше възможно през тия дни да се лекуват в те наречения дневен стационар, минаха като процедури през дневния стационар. Лекари имаме, които са в COVID отделението, един месец работят само в COVID отделение и после се връща това. Го направихме с цел да се намали вероятността да се разпространи инфекцията сред както нашите пациенти, така и сред персонала. Доктор Кожухаров уточни, че дори лекарите, които са минали през месечно дежурство в COVID отделението, ще преминат карантина и ще бъдат тествани. Изготвен е и график, който да не позволи това да се отрази на обслужването на пациентите с онкологични заболявания. Да припомним нещо важно. Днес е в сила зеления коридор за пазаруване на възрастните хора. Това означава, че всички над 65 години имат право да посещават магазини и аптеки само за 2 часа сутрин, между 8 и 10 часа. Много хора обаче днес не знаеха за това ограничение. Как тази промяна беше посрещната в Пловдив и региона, Деница Турнева от Пловдив. Добър вечер. Недоволни от въведения зелен коридор има както сред възрастните, така и сред хората под 65 години. Още тази сутрин ограничението постави на изпитание десетки управители на хранителни магазини и аптеки, които между 8 и 10 часа трябваше да връщат клиентите си под 65 годишна възраст. Много от посетителите просто не бяха наясно с новите разпоредби. А пък възрастните искат да имат възможност да пазаруват и по-късно през деня. Някои от тях са категорични, че ако след 10 часа нямат достъп до аптека, това дори може да застраши здравето им, вместо да ги предпази от заразяване с коронавирус. Властите са готови на промени в това отношение, но само след като се види как тази мярка работи в цялата страна. Ето и подробностите. В 8 сутринта пред този хипермаркет в Пловдив нямаше опашки, но имаше клиенти, които не успяха да влязат. Не мога да вляза да пазарувам. И понеже не гледам телевизия, не съм информиран. Не знаеха и някои от възрастните хора, но повечето одобриха зеления коридор. По-правилно би било да се казва, че за хора до 65 години могат да пазаруват след 10 часа. А за останалите е ясно. Удобно е, но редно е да има един-два часа и след обед за възрастните хора. Министър Ангелов призна, че самите възрастни не са на едно и също мнение относно часовия диапазон, в който да имат зелен коридор, и че промени не са изключени. Наясно сме какво предстои. Че предстоят дни, в които може да имаме занижаване на температурите, мъгли, включително и заледявания. Ако това се случи, този прозорец ще бъде изместен след обяд от 2 до 4. Професор Ангелов уточни, че за малките населени места също са възможни изключения. В Пловдивското село Първенец, където 2/3 от жителите са над 65 годишна възраст, не очакват големи проблеми с спазването на заповедта. Ще разлепим на таблото, което е до кметството. Да, ще разговаряме с всичките управители на магазини, да бъдат отговорни и да спазват действително тази заповед. Ние от 8 часа си работим, тя заповедта е от 8. Въпросът е джипитата, как, нали, биха изписвали, защото знаете, че всичко трябва да е с рецепти, което е по лекарско предписание. Полицейски патрули обхождаха търговските обекти и аптеките, за да им връчат заповедта на министъра. До края на седмицата в Пирогов ще бъдат разкрити 400 легла за тежки и среднотежки случаи на болни от коронавирус. Премиерът Бойко Борисов посети болницата на инспекция, а после с здравния министър Костадин Ангелов и директора на Пирогов Асен Балтов, премиерът посети и готовия 17-километров участък от магистралата до Сърбия между Драгоман и Сливница. В Пирогов премиера Бойко Борисов провери организацията за незасичане на потоците болни от COVID и останалите, както и нов ядрено-магнитен резонанс за 2,5 милиона лева, купен с държавни пари. От края на седмица ще бъдат разкрити 400 легла за средно тежки. Няма нужда от нови, още по-строги мерки за сега, обяви премиера по-късно по време на оглед на новия 17-километров участък от автомагистрала Европа от Драгоман до Сливница. За това сме фронт. И това е изключително важно. Докторите лекуват, оздравяват и връщаме в производството. Всеки здрав трябва да работи, за да не спират процеси. Държавата не трябва да спира, според Борисов. Първи ще излеземе живота и здраве, ще видите от... Тръгне пръстината, че продуктава. Отиваме с нация, която за разлика от другите не очаква, че само с военни положения са брани, заповеди. В
всеки трябва да проявява самосъзнание, според премиера. Да е страх от ресторант, не отиваш на ресторант. Що трябва да ти забрана да ходиш? Нямаш ли акъл, че ако не е празник, ако не се пазиш, ползи вечера с къща? И като отидеш там да пазиш дистанция. Борисов призова лекарите да проявяват индивидуален подход към болните и здравите, които излизат от карантина. 16-17 дена лечение и ако удариш още един път с карантина, не е работил, не е физически, психически, не е бъдещ. Както се справи, тогава ще загубим хората. Който е здрав, отива да работи. Работата носи свобода, работата носи удоволствие, работата носи живот, взима заплати, храни семейство. Не се плаши. Двата правителствени хеликоптера са на разположение за спешни случаи. Подменят се и линейките в цялата страна. Раздадени са до момента над 150 линейки. Останалите до 400 те първа ще се раздават. Здравната криза Борисов обсъди напуснатите предсрочно 17 км от автомагистрала Европа до Сърбия между Драгоман и Сливница. Погледни, брат. Погледни, бе. Красота, бе. Красота. Работи се усилено и по участъка до Калотина. В готовия участък на магистралата има построени 5 подлеза, 5 надлеза, мост, 7 площадки за отдих. Цената е 117 милиона лева от републиканския бюджет. Правителството може да харчи повече пари за справяне с епидемията, реши парламентът. Освен това, депутатите вдигнаха и бюджетния дефицит на 3 и повече процента от брутния вътрешен продукт. От опозицията поискаха да се определи лимит на парите, които правителството може да разходва без одобрението на парламента. Управляващите обаче не се съгласиха. Николай Минков с позициите. Промените в закон за публичните финанси дават възможност на правителството да прави извънредни разходи, когато държавата има нужда от тях. Срещу този текст остро се противопоставиха от опозицията. От юни месец до септември месец с постановление на Министерски съвет под формата на извънредни разходи държавата е изхарчила над 2 милиарда лева по схемата от прозореца на джипа на премиера. Близо 900 милиона лева от тези 2 милиарда са били дарени за ремонт и строителство на пътища. Какво извънредно има в тази ситуация? От левицата предложиха до 1% от бюджета да се преразпределя от правителството, а всички други харчове да минават за одобрение от парламента. От БСП поискаха да се разглежда първо съдържанието на бюджета, а след това рамката. Мнозинството отхвърли и двете искания. Някои от колегите не са разбрали точно какви са предложенията за изменения в Закона за публичните финанси, защото те са непосредствено свързани с бюджетният ефект на разходите, свързани с за преодоляване на COVID-кризата. И едва ли някой ще учудя, ако каже, че става въпрос за една извънредна ситуация. С гласовете на мнозинството парламентът реши дефицита да се вдигне с 3 и повече процента от брутния вътрешен продукт. При изчисляването му обаче няма да се калкулират средствата по линия на Европейския съюз. Над 1 милион са заболелите от коронавирус в Италия от началото на пандемията. Пикът на втората вълна отново препълни болниците на Апенините. От Германия идва обаче обнадеждаваща информация за изравняване на кривата на зараза. За втората вълна на COVID-19 в двете европейски страни разказва Милена Танасов. Ломбардия, гъстонаселеният център на италианската икономика, пак става епицентър на пандемията в Италия. Над половината от болничните легла в страната вече са заети от пациенти с COVID-19. Солидарността в тежката ситуация от пролетта сега отстъпва пред критики към управляващите, че не са въвели ограничителните мерки превантивно, а едва след като броя на заболелите е скочил драстично и трайно. Нуждата от спешни действия отново превръща стотици хотели в Лацио в сгради за карантиниране на болни без симптоми, но с положителни тестове. Разделянето на страната на червени, оранжеви и жълти зони ражда и абсурдни ситуации. Ресторант на границата между Тоскана и Емилия-Романя попадна между две зони с различни ограничителни мерки. Половината заведение е затворено, но половината остава отворено. От тази страна не мога да ви дам кафе, но от другата мога да ви го сервирам. За рисковите пациенти в болници и старчески домове в Северна Италия, липсата на близост с роднините е на път да бъде преодоляна, благодарение на специализирани стаи за свиждане. Друг, макар и несигурен лъч надежда, дойде с информация от института Роберт Кох в Германия. Фактът, че броят на заболелите се увеличава съвсем слабо през последните дни, ме прави умерен оптимист. Кривата вече се изправи и достига плато. Това показва, че не сме безсилни пред вируса. Този месец Германия въведе строги мерки с цел забавяне на разпространението на вируса, като затвори ресторанти, барове, развлекателни и културни центрове.
И в Съединените щати броят на заразените продължава да расте. В щата Тексас те са вече повече от 1 милион души. В 8 поредни дни броят на новите случаи на инфектирани надвишава 100 000. И в тази обстановка продължава броенето на бюлетини след изборите. Президентът Тръмп запази мълчание, а Джо Байден предприе важни назначения в екипа си. В желязната хватка на пандемията Съединените щати очакват края на изборната сага. Броенето обаче продължава в Аризона, където според някои прогнози печели Байден, в Северна Каролина и в Джорджия. Президентът Тръмп запази мълчание при първата си публична поява от седмица. В Деня на ветераните той положи венец на гроба на незнайния войн във военното гробище в Арлингтън. Само в Пенсилвания, щатът, който донесе победата на Байден, са заведени 15 дела за изборни нередности от привърженици на Тръмп, които се опитват да успорят резултата от гласуването там. Двамата най-влиятелни демократи в Конгреса призоваха републиканците да приемат действителността. Републиканците в Конгреса умишлено хвърлят сянка на съмнение върху нашите избори по една единствена причина – страх от Доналд Тръмп. А Джо Байден избра за началник на кабинета си Рон Клейн, с когото го свързват десетилетия съвместна работа. Той ръководеше екипа за справяне с еболата през 2014 година, когато в овалния кабинет седеше Барак Обама. Това назначение не се нуждае от одобрението на Сената, но се смята за ключово, тъй като Клейн ще бъде човекът, през когото минава достъпа до Байден. Междувременно руският първи дипломат сподели очаквания относно политиката към Москва. Честно казано, съгласен съм с прогнозите на нашите политически експерти, които не очакват никакви революционни промени в американската политика спрямо Русия. Руският президент Владимир Путин е един от световните лидери, които все още не са поздравили Джо Байден с победата. А ето и темата, която занимава Европейския съюз днес. Признаване на еднополовите партньорства и на родителството на такива двойки. Законодателни предложения по тази тема подготвя Европейския съюз. Еврокомисията представи стратегия, а от държавите членки се очаква да разработят национални планове срещу хомофобията и дискриминацията. Още от Десислава Апостолова. Повече от 40% от лесбийките, гейовете, бисексуалните, трансджендерите и интерсексуалните хора в Европа се чувстват дискриминирани или се страхуват от тормоз и стигматизация. Кризата с COVID-19 влуши още повече ситуацията им. Стратегията на Брюксел цели да промени отношението към хората с различна сексуална ориентация. Не става въпрос за идеология, за това дали сте мъж или жена. Става въпрос за правото да обичаш. Брюксел готви и законодателни предложения, които засягат правата на еднополовите семейства и партньорства и тяхното родителство. Заради различията в националните законодателства на държавите членки, семейните връзки не винаги биват признавани, когато еднополови семейства пресичат граници вътре в Европейския съюз. Тогава изведнъж се оказва, че детето ви може да не бъде признато като ваше дете, когато пресечете границата на друга европейска държава. Това е неприемливо. Европейската комисия възнамерява да разшири списъка на престъпленията в Евросъюза, за да бъдат обхванати и престъпленията от омраза и хомофобията. Предвижда се изпиране на финансиране за държави или проекти при съмнения за дискриминация. От Еврокомисията съобщиха, че вече са замразили средства по проекти на населени места в Полша, които се обявиха за зони свободни от лесбийки, гейове, бисексуални, трансджендери и интерсексуални хора. Премиерът на Република Северна Македония е оптимист, че преговорите на страната му с България може да доведат до успех до вторник. В интервю за вестник Нова Македония Зоран Заев коментира, че през следващите дни усилията ще се увеличат, за да се постигне съгласие преди решаването за преговорите на Скопие за членство в Евросъюза. А договорът за два нови кораба за военноморските ни сили беше подписан в Министерството на отбраната. За близо 1 милиард лева държавата ще купи два многофункционални модулни патрулни кораба за участие и в мисии на НАТО и Европейския съюз. След години подготовка, договора за два нови кораба за военноморските сили за близо 1 милиард лева е факт. С този проект, който днес беше разписан под формата на договор, всъщност направихме втората крачка към модернизация на българската армия след подписването на договора за придобиване на нови изтребители. Корабите ще бъдат строени във Варна. Наш партньор в този проект ще бъде българската фирма Delfin във Варна, като планираме бъдеще да строим още кораби, които ще бъдат както за Черно море, така и за други експортни поръчки.
Корабите трябва да излязат от дока през 2025-2026 година. Договорът включва обучение на инженерния състав и екипажа. Двата кораба ще притежават широк спектър от способности за противодействие на надводни, подводни и въздушни противници. След покупката на 8 нови изтребителя F-16 за 2 милиарда лева от Съединените щати, това е втория голям проект за модернизация на армията. Един договор, който показва, че и отношенията, в това число и икономическите, между двете приятелски държави, Република България и Федерална република Германия, се развиват добре. България ще изплаща корабите разсрочено за период от 6 години. И след военните теми едно доказателство за чудото на живота, който побеждава. Лекари от университетската болница в Стара Загора спасиха бебе, родено с тегло 480 грама. Момченцето е родено в края на петия месец от бременността на майката в Старозагорска болница преди по-малко от 3 месеца. Бебето беше изписано днес и вече тежи 1 кг и 700 грама. То обаче ще продължи да се лекува в дом майка и бебе преди да се прибере при своите родители. Благодарностите са за изключителния екип от професионалисти на клиниката по неонатология в град Стара Загора. България в снимки. Интернет-платформа ще събира историята, традициите и архитектурата на страната ни от 20 век през фотографии. Дигитализираният архив ще бъде пуснат за свободно ползване в мрежата. Проектът на фондация Български визуален архив се разгръща с подкрепата на столична програма Култура. Дарена и намерена фотография. Такава е основата, на която залагат Тихомир Стоянов, Йохана Траянова и Даниил Маджаров за сайта Български визуален архив. Близкото минало се събира с героите, спомените и откритията. Интересното на архива е, че ако едни такива официални архиви, институционални, представят, ако те са витрината на миналото ни, тези нашия сайт вероятно показва онова, тази любителска фотография, онова, което е в, нали, зад витрината или в дворът на българското семейство. Дарителите описват изображенията, но се очакват и следващи коментари. Така информационната банка непрекъснато ще се актуализира. Това са едни съживени спомени, това са едни прочетени снимки. Това, че ги правим и достъпни за всеки, разкрива точно това, дава им живот на тези снимки. И те престават да бъдат изгубени или изхвърлени, или стоящи дълбоко в нечий шкаф. Те започват да разказват историята си наново. Дигитализираните снимки ще бъдат свободни за разглеждане и безплатно сваляне, а новите поколения ще влизат лесно и бързо в живота на предишните. Официалното представяне на платформата е утре. Островът Свети Свети Кирик и Юлита в Созопол ще се превърне в световен център на изкуствата по подобие на Лувъра в Париж. Проектът предвижда реставрация на опустелите сгради на острова и създаване на няколко археологически центъра. Идеята е от години, но новината идва днес след посещението на френска делегация на острова заедно с министър на културата Боил Банов. Идея за постелият остров Созопол да се превърне в музей е от 2006 година. Идеята е подкрепена и от Франция, като представители на Лувъра дойдоха на място, за да се запознаят с проекта. Поставили сме се с колегите срок в рамките на 6 месеца да сме готови с концепцията, с финансирането и така нататък. Поставили сме се за цел да изградим тук такъв музеен комплекс, който да е бисер за целия свят. Защото между другото то пък няма аналог. Реставрацията ще превърне бившето военно училище в музей на черноморската култура. Ще бъдат обособени археологически зони с няколко научни центъра и изложбена зала по подобие на Лувъра в Париж. Изключително съм впечатлена. Сградите на този остров трябва да бъдат реставрирани. Те създават изключителен облик на това място. Подготвяме договор за сътрудничество с вашето Министерство на културата и музеят Лувъра в Париж. Част от местните са скептични, тъй като от години се обещава, че островът ще бъде реставриран. Предложения. Всеки министър прави предложения, никой нищо не прави. Никой не си мърда пръста. Тук е едно идеално пристанище, което до този 30 години въобще не се използва. Е така се стои. А пък това е едно богатство. Не само за Созополчанин, но цяла България. Проектът ще се финансира както от държавния бюджет, така и от Европа. Френските партньори също ще помогнат.
морско кошче за отпадъци. Преди 5 години идеята за такъв уред хрумва на двама австралийски сърфисти. Днес изобретението им пречиства плаващи отпадъци, водите в пристанищата и крайбрежните зони на няколко континента. Уредът се монтира до повърхността и работи безотказно във всякакви води. От пречистващите му способности реши да се възползва и управата на аквариума в Сидни. Морските кошчета работят в района от година. За това време те са филтрирали 4 милиарда и 300 милиона литра вода и са ловили 28 тона плаващи отпадъци. Сега под водата. Каква би могла да бъде гледката на 11 км под морското равнище? Китайска пилотирана подводница се спусна в Марианската падина, най-дълбокото място в земната кора, което се намира в Тихия океан. Екипажът ти достигна така наречената бездна на Чаленджър и най-интересното. Изпрати видеоматериал. Екипажът на подводницата е правил проучване и събирал данни в продължение на 6 часа. Достигането на дъното е от особена важност. Тъй като Фандолджия все още беше на скорост, когато стигна дъното, подводницата вдигна утаен земен пласт по много впечатляващ начин, като морски облак. Това ни дава някои указания за околната среда. Първият извод според учените е, че седиментът в района е много рунлив, затова лесно може да бъде взет. Вторият факт е, че частиците в този слой може да са по-малки от 2 микрона в диаметър. Освен това, слоят не се е движил много бързо, разпръснал се е много бавно, а това показва, че водната струя в Чаленджър Дийп или бездната на Дийп, най-дълбоката част на океана, не се движи много бързо. Фандолджа е нов модел китайска научна подводница, използвана първо през 2016. На борда й могат да работят трима изследователи на дълбочина над 10 000 метра. Предишният китайски рекорд е от юни 2012. Тогава първата управлявана от хора дълбоководна подводница, кръстена на митичен морски дракон, се спусна на малко над 7 000 метра дълбочина в Марианската падина. Прогнозата за времето представя днес Ева Кикерезова, а спортната емисия Цвети Абрашева. Към Ева сега. Добър вечер, Ева. Добър четвъртък вечер. Е, но ние гледаме към почивните дни вече. Какво ще бъде времето тогава? Здравейте отново. Много слънчеви часове ще има през почивните дни, особено в неделя, когато в почти цялата страна ще преобладава слънчево време. След обичайните сутрешни мъгли, разбира се, райони със слънчево време ще има и в събота, а подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти, Цвети. Най-сетна победа на националния отбор по футбол. Така е, да. 3 на 0 завърши матча, за който миналата вечер си говорихме. 3 на 0 беше на повремето. Това остана и крайният резултат. Но след матча дойде една интересна новина. Изпълняващият временно длъжността президент на Българския футболен съюз Михаил Касабов заяви, че конгрес на 11 декември няма да има. Решението се базира на препоръката от Здравното министерство от преди седмица, където се казва, че със сигурност присъствен конгрес не е желателно да се прави в пандемията, в която се намираме. Подробности след малко в спорта, както и за други новини. Спорт само след малко. Благодаря. Защо на етикетите на сандвичите, продавани около училищата, не винаги пише всичко за съдържанието и как те влияят на детски организъм? Тази вечер в Питай БНТ експерти по безопасност на храните ще ни обяснят. И за проблемите в болниците заради COVID-19 в 21 часа. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и в социалните мрежи. Довиждане. Приятна вечер.